Добре, като бях малка, правих този канал без да искам. Просто защото бях, малка и попаднах на това, като си разглеждах на телефона. Просто нямаше как да направя нещо. И заради това се получи това малко харесвано клипче от едно бебе. Тъй, че не ми сърдете, че съм снимала кучето си с памперс, което е шарено. Ама надявам се наистина да не сте се поядосали и да не сте се обидели от този клип. Но да, както казах, станало е случайно. Не знам дали ще се харесва. Ето, според мен си е нормално, като за година да има само 4 лайка. Просто не знам как да го изтрия, докато вече знам. И сега видях, че имам канал, защото аз сега го разбрах и просто съм много учудена. Ама много. И просто исках да ви съобщя, че това е просто измислен канал от едно бебе ютубър. Тъй, че не го мислете. Няма какво да му се мисля. Гледайте си там Анди Студио и Криската. Не се занимавайте с моя канал. Айде, разбрахме се. И дано да сме се разбрали. Бебчето ютуб. И тогава даже не знаех какво е да си ютубър. Докато тогава го осъзнах. Ама не знаех, че го осъзнах. Просто е така и бум. Имам клип с 4 лайка. Току-що си видях канала. Без да знам, че имам. Да. Току-що го видях, без да знам, че имам. Съм изненадана. Ама толкова изненадана, че направо се разсмях и се разплаках от смях. И като си видях лайковете, направо се побърках. Абе, как така 4 лайка за година? Би трябвало поне да са 10. Кой не би искал да видите сладко местещо се в дъга куче? Да.